Toliko od sebe očevago ili da me grujem. Kad ma pitaš... Днес местността Попови ливади, по-известна в региона като Папаш Чаир, беше огласена от автентичен за Гоце Делчевския регион фолклор. Хиляди хора от близо и далеч почетоха паметта на загиналите за национално освобождение. Всичко беше подредено, хубаво. Много беше хубаво, всичко добро. Всичко от хубаво, по-хубаво. Баба Люба и дядо Асен са от Гоце Делчев. Не са идвали на събора на Папаш Чаир от 10 години. Тази година обаче се зарекоха, че повече няма да го пропускат. Много хубаво. Много хубаво. И хладничко, и хубаво, уредено, и програмата много хубаво. Макар и години от Илинденско-Преображенското въстание, днес по всичко пролича, че патриотизма в хората е жив. Съхранен ли е духа на патриотизма в България? Много е съхранен духа. Много е съхранен духа. И на събор, като на събор. Не може без наздравици. За ТВ7, Румина Аличкова, Гоце Делчев. На тоя хубав празник, на тоя хубав ден, с калитата се чукнем на здраве. Да сме живи и здрави!